Здравейте всички, които ме гледате, аз съм DarkBoy.bg и днес ще играем Color Run, Mini Games, не само Color Run. Днес ще играем, лаги ми, днес ще играем Mini Games в Incraft, точно много гадно се изтърси. Днес ще играем Mini Games в Incraft на Color Run, извинете, на брат ми му звънят. Надявам се да спечеля. Прекалено много се надявам. Всъщност може и да спечеля. Останах с Foxy the Pirate. Между другото, Foxy the Pirate е, ето вижте, това е Foxy от Five Nights at Freddy's. Не знам този пич откъде е намерил ти скинове, обаче са много яки. Останахме само аз и той. Foxy the Pirate. Pirate. Печеля! Вярвам, че съм мютнат. И аз умрях. Не съм. Печеля. Ай пак. Ето майче всички отиваха на сплив. Къде всички? Не бе, нека там идете, бе. Що сплив, бе? Да, бе, знам. Където е, бе? Мисля, че е там долу. Мисля, че я съм го продал. Ние сме сам тримата. Аз ще имам в сплив. Те са почнали. Пах ти гадното. Аз пиша на лично, защото пиша на W-то, защото съм мютнат, защото съм казал някъде си говно. Не знам защо, просто така съм го казал без да искам. Не съм виновен аз. И конзолата ме мютна. Тоест ме гадачи. Ето, това е Ламао. Това е Хари идиота. Не, базикам се. Стига бе, Ламао само левка. Съжалявам, ако се чува някакво странно пръщене. Това е от... Не знам аз какво е всъщност. Някакви проблеми с компа имам. И така. Сега сме 4-ма. По-хубаво. Да, аз трябва да ви покажа на тези, които за първи път играят в Incraft. Между другото, искам да ви съобщя и, че следващия клип няма да е на Mini Games, ами на Survival. Ще убия Ламао. Умри. Трябва да умрете. Всички трябва да умрете. Хари, умри! Умри, Букук. Аз ще самоубия, бе. Какво прави та, бе? Ламао. Не мога да събора, бе! Много е добра на сплив. Изобщо не мога да събора. Айде бе, аз не имам, трябва да спечеля. Не знам дали ще спечеля, тя е добра. Аз само си чупа е така, рандом куч.
неща. Въобще не се старая този път, защото ме мързи. Ела бе. Това малко се оплаши. Вау. Коле, искаш да заклеща ли? Опа. Че ще да падна. О, я стига! Фу има на това момиче, бе. Как е толкова добра на сплит, бе? О, аз почвам вече. Остров, че ли ще си правиш? Колко съм зле. Да, пак си първо остров, че сега ще хвана с тебе. Аз почнах като вилиджерите. Да, от тази страна ня. Оф, мамка му останах на... Ах, мати, мърсна, стигай! Бах ти. Кой ще праса? Как така? Не е честно. Мисля, че пак ще... Не ми си игра с плив. Сега ще игравам Color Run. За сега има само в Minecraft има само 3 сървъра, в смисъл Survival, Creative и Minigames. Уж се бяха зарекли, нали, Мега Алещо беше казал, че ще ли да правят скоро Factions, но така и не го направиха още и не знам дали още го правят, защото не знам защо. Дали го правят, защото от доста време се канят, а нищо не са направили. Ако Мега Алекс ще гледа това клипче направят, трябва да направите вече Factions, защото това ще стане един от най-забавните сървъри. Тъй, че не просто, тъй като всичките, нали, и трите сървъра, ето Creative, Survival и Minigames, ето, тъй като и трите сървъра са забавни, знаете ли кое ще е много по-готино, ако направите Factions? Защото, не знам, просто така готино ще е. Много даже. Също съм искал да питам и защо се получават тези бъгове. В смисъл, не знам в други сървъри дали съм виждал такъв бъг. Даже някакъв беше паднал ето тук долу. Не знам как. Даже някакъв се беше качил и тук и не знам. Просто. Да, започваме. Това е някакъв Никах, Уинд, някакви странни имена. Да, аз не съм качвал доста време и за което се извинявам. Много. Това беше просто защото... добре, че съм стъпил направен куп, защото от стъмнината не виждам. Просто не съм качвал толкова време, защото... защото ми трябва Camtasia Studio, а нямам пари да я купя и... нямам пари да купя програмата, пък нямам и... нали, свършиха ми 30 дена.
Съжалявам. Много. Леле на коса. Ей, как скочих само. Мамка му, не можах. Не можах да скоча и Foxy the Pirate. Нали, Foxy от Five Nights at Freddy's. Бъде. Я чакай. Нали ви казах, че съм мютнат и затова пиша. Как ги изредих? Добре, така. Никой няма да хриеме. Всъщност, мисля, че другите играят Сплив. Да, тук има двама човека, а Сплифа ми е доста много забавен. Както виждате, какво да виждате, бе, трима човека сме и толкова. Някакво да виждате. Не, няма убият. Аз съм горе-долу про на Сплив. Казах горе-долу. Ама малко си направи някакъв остров, което е доста тъпо, защото аз веднъж си бях направил такъв остров и ме обявиха за победител. Не мен, ами другия, дето се бих срещу него. Нали, бяхме останали двамата на Сплив, един срещу друг. И аз си бях направил едно островче и те обявиха него за победител. Защото аз съм се бил предал уж. Тук само той. Но малко хора останахме, не е честно. Матис. Аз това клипче също го направих и за да... Не останахме само с... Айде. Това беше от мен. Аз бях Dark Boy BG. И той беше от мен. Ако искате още minigеймс да играя в други сървъри, например в Too Legit, или да продължа в Minecraft да играя, защото наистина са забавни. Може да са само два минигеймса, но са забавни. Минигейма да е. Може да са само две мини-игри, но пак е забавно, защото самите игри са забавни. Сплив и Color са ми от любимите мини-игри. И това беше от мен. Аз бях Dark Boy BG. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се ако искате и дайте палче нагоре. Айде, чао!